в Търново, в този прекрасен български град, за 20 години се смениха какви ли не политици, но в крайна сметка Търново като болярски, като исторически град не успя да случи на управници. Идваха и си отиваха какви ли не депутати, кметове и областни управители, част от които дори имената им не можете да споменете, но никога Търново не е имал такова политическо падение като политици, каквото има днес. Бизнесът във Велико Търново е смазан, каза още Яна Янев. Според него нивото на безработицата в региона е над 20%, а покупателната способност на хората е ниска. Във Велико Търново за последните година и половина-две безработицата драстично се е увеличила, като средната безработица за региона е минала 20%. Покупателната способност на гражданите, съпоставимо с този период в миналата година и 2009 година, е паднала почти наполовина. Да не говорим каква е междуфирмената, вътрешната задлъжнялост. Всеки на всеки го дължи. Всяко трето семейство в Велико Търново има проблеми с банковите кредити и няма управене. Банковите мародери нямат никаква жалост. Нещо повече. Злоупотребяват с доверието на кредитополучателите. И за част от тях се упражнява също политически натиск. Час по-скоро трябва да се проведе референдум за нова българска конституция, обяви Янев. Намаляване на броя на народните представители от 240 на 100, премахване на имунитетите, отзоваване на провинили се управници, мандатност на длъжностите са част от идеите на РЗС. Не е честно в толкова малка държава като нашата да има 130 агенции и комисии, а в администрацията на държавата да работят 450 000 души, подчерта лидерът на РЗС.